Здравейте! Аз съм Илиян Иванов от портала Cruise.bg. Сега, докато се разхождаме и с един съвременен круиз терминал преди отплаване, ще ви дам няколко съвета как да подготвите куфарите си като пасажер с съществен опит в круизите. Първо, не купувайте скъпи куфари или сакове, въпреки че на външен вид изглеждат прекрасно и доста по-примамливо от обикновените. Купете си обикновени, такива, които не правят впечатление и не привличат внимание. Това е от съществено значение по отношение на кражбите, които се случват от време на време главно по летищата. Там работят основно имигранти и нископлатени служители и ако нямате късмет, може да установите от малки до много големи липси. Като човек, обиколил света в версия 4 и 5 звезди, бих ви посъветвал две неща. Купете си куфари, а не сакове. Куфарите, въпреки че още след първите 2-3 полета ще бъдат надрани и ще изглеждат неугледно, предпазват съдържанието много по-добре от саковете. Второ, гледайте колелцата да са възможно по-големи, а не малки, да са вградени в куфара или да са максимално предпазени. Виждал съм неведнъж хора да получават чисто новите си куфари след полет с изтръгнати колелца от безмилостното хвърляне на товарачите. Знаете, че авиолиниите не възстановяват щети от деформирани или счупени куфари. Когато пристигнете на круиз терминала, е важно да направите няколко неща. Първо, вземете самозалепващи се етикети от товарачите или служителите на самия терминал и собственоръчно ги надпишете с името си и номера на каютата. Не оставяйте тази работа на товарачите. Те ще искат да го направят, за да си заработят бакшиша, но большинството от тях пишат ужасно грозно и неразбираемо и по този начин рискувате проблеми с багажа или най-малкото доста по-късната му доставка в каютата ви. Аз лично не ползвам етикетите, които се предоставят от круиз линиите по електронната поща преди круиза. Тях може да си ги разпечатате и да си ги носите само за справка. Второ, след като залепите етикет на всеки куфар, преди да го предадете в ръцете на товарача, дайте бакшиш. Размера на бакшиша в този случай е не по-малко от 1 евро на куфар, ако сте в Европа, или 2 долара на куфар, ако сте извън Европа. По този начин си купувате спокойствието, че куфарите ви няма да бъдат третирани зле или нарочно да бъдат премаршрутирани по погрешка в кавички на друг кораб. Трето, аз лично привързвам към багажа ми връзки или текстилни лентички в коренно различен цвят от цвета на куфара ми. По този начин в морето от сходни или еднакви по цвят куфари на или около лентите за багаж, намалям риска друг човек със същия модел куфар да вземе моя. И четвърто, някои пасажери омотават тиксо, скотч или друга подобна залепваща се лента около дръжките на куфарите си. По този начин, ако стане необходимо, например при разбита ключалка на багажа, тази лента може да се използва, за да се увие около целия куфар, за да не се отваря. А може и просто да ви се наложи да я ползвате по време на круиза или по време на брегови екскурзии. Надявам се този материал да ви е от полза. Не забравяйте да гласувате и да го споделите с приятели. Аз съм Илиян Иванов от портала Cruise.bg. До скоро!